Здравейте на всички! Днес ще ви представя новия дисплей на Kabo. Както знаете, с този дисплей са оборудвани всички модели, които доскоро използваха LT01. Накратко за дисплея. Ниво на влагозащита IP65 с 4 бутона за управление плюс спусък за ускорение на скутера. Размери на екрана 32 мм на 32 мм. HD, ярък е, вижда се в така слънчево време, за разлика от LT01. Дисплея е с NFC чип, сега ще видите. Стартира се от бутона Power. Ето първото нещо, което иска като индикация, да допрете NFC чипа до ето в тази позиция, тук в центъра. Дисплея дава следната информация: скоростен режим, с който се предвижваме, процент заряд на батерия, скорост с която се движиме и показания като трип, общо изминати километри, волтаж на батерия, време от което е стартиран скутера, ще ви ги покажа. Скоростните режими се сменят с ето тези двата бутона с стрелките. Първи, втори, трети, с този бутон съответно връщаме назад. Еднократно задържайки бутона Mode, можем да сменим показанията долу. Както виждате, в момента това са общо изминати километри, време от което сме стартирали дисплея или времето от което сме се придвижили от точка А до точка Б. Волтаж на батерия. Когато карате, ви съветвам да гледате волтажа, не процентите. Процентите не са перфектно точни. Волтажа вече зависи от батерията, която използва скутера. В случая това е Mantis Duo Plus, чиято батерия е 60 волта на 18,2 А. Максимално заредена е 67,2, под 53 изключва. И еднократно натискайки, съответно отново ни връща в трип, текущия пробег, който имаме. Ако задържите този бутон около 2-3 секунди, ще се активира съответно круиз контрола. И задържайки го повторно, го деактивираме. Разбира се, извинявам се, круиз контрола ще се активира в случай, че сте го сетнали през P настройките, които ще ви покажа след малко. За да влезете в P сетингите е необходимо да го направите в рамките до 5 секунди след като сте стартирали дисплея. В случая това време мина, затова ще го изключа. Включваме. Допираме чипа и задържаме бутона Mode. Първата индикация, която се появява на дисплея е Unit. В случая може да изберем дали скоростта да се измерва в километри или в мили. В случая километри. Ако искам да променя, натискам еднократно, започва да примигва и с бутоните, с стрелките мога да сменям съответно различни позиции. Еднократно натискайки сменя в мили, още веднъж връща в километри, в случая искаме километри. Задържаме бутона Mode, за да приеме настройката. С този бутон преминаваме към следващата настройка BL9. Това е яркостта на дисплея. Има 3 степени, ще видите. Натискаме еднократно. В момента е на максимална яркост. Ето виждате при едно как намалява, 2 се повишава и при 3 е на макс. Задържаме. Приета е настройката. Преминаваме в следващия режим SLP, време след което скутера да се самоизключи. Сетнали сме 10 минути, ако искаме да го промениме, може да го направим на 5, на 10, на 15, на 20. Това си е ваше решение. Задържам, оставяме го на 5, на 10. Преминаваме в следващия режим D5P. Това е версията на дисплея. Тук не трябва да се променя нищо.
Преминаваме в следващия режим P5D. Това е паролата на съответно на скутера, на дисплея, пардон. 1500 е фабрично, ако искате да я промените, еднократно задържаме и можем да я направим примерно 2500. Вече вие си избирате, ще оставя на фабрична настройка. Задържам. И в сет, съответно, от тук се влиза вече в P режимите. Задържайки еднократно, ще ви иска парола, която изписваме с тези бутони. 1. Натискаме Mult, за да смениме в следващата позиция. 1, 2, 3, 4, 5, 1500. Така. Еднократно натискайки, влизаме в P режимите. P1 това е размера на гумите. Mantis 10 е с 10 инчови гуми, 10 инча не го променяме. P2 е процентите, при които работи скутера, т.е. процентите мощност. В случая е на 100%. От тук, ако вие решите, може да го намалите и примерно да го направите да работи на, да кажем, на 10% от мощността си. В една такава ситуация може да карате на 2 мотора, на турбо, на трета степен. Ако го оставим на 10% да работи от мощността си, скутера примерно няма да развие повече от 15 км в час. Тоест от тук може трайно да го лимитирате спрямо вашите нужди. Ще го сетнем на 100%. Задържаме бутона Mult, за да приеме настройката. P3, брой магнити, 30, не се променя. P4. P4 е и ABS, т.е. електрическа спирачка. В случая е включена. Ако искаме да изключиме, еднократно натискаме Mult, може да я изключиме, можем съответно да я включиме. Желателно е ABS да е активен. Задържаме On. P5 е първоначалното ускорение на скутера. Тук имаме две опции. На 0 да ускори по-бързо, при 1 да ускорява малко по-плавно, малко по-лежерно. Ако задържа еднократно натискайки Mult, активираме опцията за промяна. 1 по-бавно ускорение, 0 по-бързо ускорение. Задържаме Mult да приеме настройката. Така, P6 е на Kickstart или директен старт. В случая сме го активирали. Съветваме ви тази функция да бъде активна, защото когато е на Kickstart е необходимо съответно леко побутване на скутера да тръгне, а когато е при директен старт, натискайки спусъка, скутер автоматично тръгва. И по някой път стават грешки, дали волни или неволни, и скутера може да се озове във въздуха, така че ви съветваме Kickstart функцията да бъде активна. В случая on. P7. P7 е круиз контрола, дали да бъде активен съответно или не. P8 е максимален волтаж на батерията. Тук не трябва да променете, както казах в началото. Това е Mantis Duo, батерията е 60 волта и показанието на P8 трябва да бъде 60 волта. Ако скутер е Mantis 10 800 вата, който е с 48 волтова батерия, тези показания трябва да бъдат 48. Така че волтажа на скутера на батерията не трябва да се променя. P9 е минимален волтаж, под който батерията съответно ще изключи. 48 в случая не трябва да се променя.
P10, това е скоростта, при която да тръгва скутера. Както казахме, той е скоростния режим. Имаме три скоростни режими, първи, втори, трети. В случая сетнете да тръгва от първа. Поиграх си, съответно, в зависимост от софтуера, може съответно да бъде апгрейднат софтуера по такъв начин, че ако искаме, примерно да кажем, скутера е с 5 скоростни режима, можем да го сетнем да тръгва примерно от втори скоростен режим. В случая стандартно е сетнат винаги да тръгва от първи скоростен режим. И отново се връщаме в P1. Така че това са настройките на скутера, на дисплея, начина по който съответно да се работи с самия дисплей. Ще излеземе от него и съответно пак ще го активираме. Така че някои настройки съответно, ако трябва да обобщя, могат да се променят, други настройки не трябва да се променят. Надявам се видеото да ви е било полезно. Разбира се, ако имате някакви допълнителни въпроси или срещате трудности с използването и настройките на самия дисплей, винаги може да се обръщате към нас. Благодаря ви за вниманието и желая на всички вас да бъдете здрави и много щастливи. Чао!